Здравей, България! Испания е новия световен футболен шампион. Наделя над Аржентина с 1-0 извън вече редовното време в епична битка на стадион MetLife в Ню Джерси. За емоциите сега покрай финала ще говорим с Даниил Селимински, кореспондент на Нова телевизия в Съединените щати. Беше и на стадиона по време на този последен матч от световното по футбол. Със сигурност усетил всички емоции, и позитивните на победителите, и негативните, сигурно, на загубилия отбор Аржентина. Здравей, Даниил! Твоите впечатления от снощния финал, твоите емоции, това, което ти с твоите очи видя там на място на стадиона. Добро утро първо на всички. Финал като за световно, както се казва. Може би чисто от футболна гледна точка, може би разочарова финала, но като емоция, като усещане да бъдеш на такова събитие, наживо да го наблюдаваш, е просто изумително. Със сигурност испанците ликуваха много след този двобой. Аз имах възможността след това да се видя и с много аржентински фенове, които пък бяха едновременно и тъжни, и щастливи, че все пак отбора им беше на този финален сблъсък, за да изпрати голямата си легенда Лионел Меси. Така подобаващо, не успяха да го спечелят. Жалко за тях, но като цяло равносметката за това световно първенство е, че изпратихме един мондиал, на който се счупиха много рекорди, имаше и политически скандали, но в крайна сметка, като футболно отношение, този формат не разочарова. В крайна сметка спечели ли по-добрия отбор? Ти за кого беше, ако искаш да ни кажеш? Не знам дали твой отбор е бил на финала точно, но снощи на кого стискаше повече палци. И да, тези паралели, които през цялото време се правеха между спорта и социалните измерения на световното, икономическите, политическите, включително с намесата на Тръмп, по някакъв начин ощетиха ли според теб чистия спорт, какъвто би трябвало да бъде едно световно по футбол? Първо ще започна от първият ти въпрос. Моят отбор не беше на финала, но стисках палци на Аржентина. Да, по-добрият отбор спечели вчера и като цяло представянето на Испания, особено след груповата фаза, наистина бе безпощадно. Така че може би няма човек, който разбира от футбол, който да е на различно мнение от това, защото испанците показаха доминиращ футбол. Колкото до другите неща, които бяха свързани с световното първенство, политическите намеси, най-вече около отбора на Иран, може би в началото на първенството, който бе сериозно ощетен от към ферплея, не можеше да се готви на американска земя, трябваше да пристига по време в самия ден на своите мачове и да отлита веднага за Мексико. Имаше спорен момент с изгонването на един американски футболист и след това наказанието му бе отменено и по думите на Доналд Тръмп по негова заслуга. Но чисто като спорт, като футбол, като емоция на феновете, въпреки много високите цени на билетите, не мисля, че беше ощетено, защото пък в крайна сметка стадионите бяха пълни до почти краен предел на абсолютно всеки един двубой. И да, може би имаше горчилката, че не всеки можеше да си позволи да отиде на срещу световното първенство, но както се казва по български, не е от който яде баницата. Така че щом са били пълни стадионите, дори за тези цени, значи мондиала си заслужаваше, но аз съм много впечатлен, чисто организационно, 104 двубоя в 3 държави, да преминат без абсолютно никакви проблеми и на стадиона, както и около него. Наистина организаторите и от трите страни домакин се бяха постарали много. Понеже спомена цените на билетите, пък аз в вчерашния ден чувах всякакви космически диапазони между 9 000 и 58 000 долара, между 7 000 и 35 000 долара. В крайна сметка, докъде стигнаха цените за снощния финал? И това е някакъв черен пазар ли, или и официалните цени са били толкова високи? Официалните цени бяха толкова високи. Аз имах щастието и късмета да наблюдавам от първия двубой, буквално в Америка, до последния. И без значение фазата, дали е групова фаза, осмина финал, четвърт финал, полуфинал, цените растяха
главоломно нагоре. Най-евтиният билет за вчерашния двубой беше от порядъка на 10 000 долара. Дори в груповата фаза, без да обиждам отборите, които участваха, по-непретенциозни такива, например Нова Зеландия или Кюрасао, цените на билетите започваха от 1500 долара нагоре. И пак казвам, че мен лично ме изненада, че стадионите бяха пълни до краен предел. Добре, и на финала една дума, знак, символ, това, с което ти ще запомниш това световно по футбол. Кой е за теб? Ами може би, че в крайна сметка футбола победи. Добре, и така спортът победи. Благодаря ти. Даниил Селимински, чухме, той беше кореспондент в Съединените щати. Така завършваме прякото включване с него. Сега отиваме към най-горещата сигурно страна в момента, с най-щастливите почитатели на футбола. Испания. Как там отпразнуваха победата? Ще включим наш сънародник, който живее и работи в Мадрид. Румен Лазаров. Той е треньор по футбол на български отбор от деца. Добро утро, господин Лазаров. Да започнем от там. Как празнува Испания с нощи? Вие сте в Мадрид, нали така? Как празнува Мадрид? Имаше ли хора по улиците? Беше ли безсънна нощ? Хората по-скоро в домовете си ли гледаха с нощния финал или избраха да го гледат заедно в общност, по стадиони, по заведения и където въобще това е възможно? Здравейте! Здравейте, добро утро! Испанците с нощи празнуваха повече, имаше такива екрани, които бяха сложени на площади, също така заведения, някои хора предпочетоха къщите, барове, но по принцип беше много емоционално. Ние вчера имахме един матч сутринта, приятелски матч с Армения. И след матча искахме да вземем фанелки, да закупиме да подкрепиме отбора на Испания и се получи, че просто нямаше никакви фанелки, бяха изкупени по магазините, което нали, е добър знак за за испанците, които нали, подкрепят своя отбор. Имаше голяма еуфория, знамена. Просто от обяд започна голямата емоция. Какъв футбол според вас гледахме с нощи? Питам ви, защото вие не гледате световното просто като почитател на футбола. С това са свързани и вашите професионални занимания. Беше ли добър футбол? В крайна сметка победиха ли по-добрите? Сега с нощи имаше някакво разочарование. Видях, че в редовното време нямаше гол. И все пак беше ли футбол наистина на световно ниво? С нощи финала, който нали, гледахме, видяхме, че просто победи футбола. Испания от доста време футбола се развива на много високо ниво. Започва се от детско-юношеската школа, после по отборите. Вие, както също знаете, когато има матч на Реал Мадрид или на Барселона, Реал Мадрид, Атлетико Мадрид, просто еуфорията е голяма, много почитатели, много подкрепа и се гледа от цял свят, което показва, че испанският футбол е на много високо ниво и просто с нощи спечели най-добрият отбор на турнира. Върви ли вече някаква подготовка, някаква организация? Как Испания се готви да посрещне своите победители? Да, разбира се, предполагам, след като пристигнат тук в Мадрид, ще организират приемането на звездите нали, на Испания. Предполагам, ще бъдат пълни площадите навсякъде. Предполагам и краля на Испания, също така нали, и от правителството, испанското правителство ще посрещнат отбора на Испания. Видях, че много се коментира тази среща на терена между Меси и Ямал, особено след онези снимки, архивни, които бяха извадени, в които Меси държи бебето тогава Ямал и даже в част от кадрите го и къпе. В Испания беше ли тема това? Коментираше ли се като някакъв тип
приемственост като среща между легендите вече в футбола и звездите с бъдеще? По принцип, испанците не обръщат много внимание на тези неща. Те са съсредоточени повече към футбола, към да респектират, нали, противника. Няма никаква от тяхна страна, даже и по принцип по време на матча, нали, пълна тишина, в смисъл няма никакви шумове, някой да подкрепя, нали, смисъл голям респект, нали, към този голям футболист, Леонел Меси. Със сигурност. Добре, благодаря ви, Румен Лазаров. Чухме този треньор по футбол на български отбор в Мадрид. Да отидем сега и към Буенос Айрес, към Аржентина, където разбирам, че въпреки загубата с нощи на отбора на Аржентина, днешният ден е обявен за почивен. Дали за да се празнува или просто за да се отдъхне след многото емоции. Надявам се, Рушка Николова ще ни каже. Тя е журналист, наша сънародничка, която живее там и със сигурност е преживяла и тя всички емоции на тази последна среща от световното по футбол. Здравейте, госпожо Николова. Кажете какви са емоциите при вас, какви са настроенията, дали са минорни след загубата с нощи или все пак Аржентина празнува своето второ място и футбол на световно ниво? Здравейте! Аржентина празнува обелиска, най-широкия булевард, казват, в света. Се събират хората още от обед, облечени с фланелките на националния отбор, с шапки, с тъпани, с пищялки и гледат там матча. Бяха се събрали хиляди фенове. След като завърши матча, те продължиха да празнуват, защото Аржентина се представи достойно. Вярно, загуби, но загуби на финала. Стигна до финала, което беше достойно представяне. Утре е обявено за неработен ден, за да могат всички желаещи да се присъединят към шествието, с което ще мине националния отбор от аерогарата до президентския дворец. Това се прави винаги, когато се връща националния отбор след световно първенство, особено ако е спечелил. Вярно, второто място е, но Испания игра по-добре, което е вярно. Но все пак Аржентина достойно продължи до края. Критики има ли все пак към отбора на Аржентина? Въпросът с какво Аржентина беше по-слаба. Видях вече коментарите, че испанският отбор почти не им даваше възможност буквално да играят. Или не е време за тези въпроси сега, а по-скоро за поздравления за второто място? По-скоро за поздравления за второто място, но действително испанският отбор, понеже аз гледах матча, не съм специалист, аз съм любител, но испанският отбор игра по-добре. Като любител, вие с какво ще запомните това световно първенство? Кой е за вас знака? Знам колко е скъп Меси за аржентинската публика. Виждам, че е абсолютно вече редом с най-големите звезди, като Марадона, например. За вас лично, през вашата емоция, как мина това световно? Според мен, за съжаление, България не участваше. Мина добре. Имаше интересни мачове. И футбол на световно ниво, и финал като за световно, както признават и футболните специалисти. Благодаря ви, госпожо Николова. Пожелавам ви хубав ден и още много щастливи емоции с футбола за вас. А от гледна точка на другите аспекти на това световно по футбол, намесата на Тръмп по негови собствени признания в отмяната на един червен картон, отношението към иранските футболисти, социалните и икономическите измерения, факта, че де-факто две от държавите бяха в война, новостите, които това световно донесе от гледна точка и на финансовите измерения, всичко това ще коментираме по-късно в предаването.